73 псалом. И го прочетем заедно. Благ е наистина Този има ехо. Може да му махнеш ехо. Благ е наистина Бог към Израил, към чистосърдечните. А колкото за мене, нозете ми почти се препънаха. Без малко да се подхлъзнат стъпките ми, защото се видях на надменните, като гледах благоденствието на нечестивите. Понеже не се притесняват при умирането си, но тялото им е тлъсто, нямат общите човешки трудности, нито са измъчвани като другите човеци. Затова гордостта като велишка окържава шията им, насилието обличат като дреха. Очите им изпъкват от тълстина и нечестие блика от заборавелите им сърца. Присмиват се и говорят нечестиво за насилие, говорят горделиво. Раззилват устата си до небето, езикът им обхожда земята. Затова отбиват се при тях людите му, пият с пълна чаша и казват откъде знае Бог и има ли знание о Всевишния. Ето такива са нечестивите. Винаги са благополучни, умножават богатство. Наистина ли аз напразно съм очистил сърцето си и съм измил в невинно сърцето си, тъй като съм измъчван цял ден и наказвам всяка сутрин? Ако речете, говоря така, ето, изневерил бих на поколението на децата ти. И мислех как да разбера това, но ми се виждаше много трудно. Докато влязох в Божието светилище и размишлявах върху седмината им. Ти наистина си ги поставил на хлъзгави места. Хвърлил си ги в разорение. Как изведнъж стигат в запустение, съвършено се довършват от ужаси. Както се презира сън, когато се събуди някой, така и ти, Господи, когато се събудиш, ще презреш образа им. Но тогава моето сърце кипеше и вътрешността ми се тързаеше, дотолкова бях обезумял и не разбирах, бях като скот пред теб. Обаче аз винаги съм с теб. Ти ме хвана за дясната ми ръка, чрез съвета си ще ме водиш и след това ще ме приемеш в слава. Кого имам на небето освен тебе? И на земята не желая друг, освен тебе. Честен плод там и сърцето ми, Бог е сила на сърцето ми и вече не ми дял. Защото ето тези, които се отдалечават от теб, ще покинат. Ти изтребваш всички, които като блудниците оставят. Но за мен е добре да се приближа при Бога. Тебе, Господи Боже, направих свое прибежище, за да възгласявам всичките твои дела. Амин. Той псалом, той малко от ония псалми, на които човек като ги прочете два-три пъти, не съм сигурен колко имат нужда да пробват. Много логически, много ясно следва мисълта на псалмиста. Той псалом е писан от един човек, който се казва Асаф. Асаф е човек, писал по-късно от Давид, което разбираме от темите, които той пише. И той е един особен псалмист. Знаете, на Давид псалмите има и мъка в тях, има минорни, но повечето са мажорни на Давид. Има и други автори на псалми, псалмопевци, писатели, които се наричат Кореевите синове. Те пък са много поетични. Сещате ли се както Елена пъхти за потоци води? Това на Кореевите синове. Техни 84-ти псалом. Ония, които в чието сърце са пътищата към твоя дом, когато минава през долината на плача, ще обръща на място на извори. Там при тях са едни метафори, една поезия. Асаф е тоя, дето се оплаква. Асаф е тоя, дето се оплаква. Почнете псалмите на писани от Асаф. Те всичките са: Господи Боже, защо си ни оставил? Защо противниците ни са ни надделяват? Което ни показва, че най-вероятно Асаф е писал в период, в който Израил е вече угнетяван, вече е в трудност. Около, може би, Вавилонския плен. Доста след цар Давид, когато това велико царство, заради което Давид и след това е Соломон, нали, славата и богатството, и силата, и мъдростта вече ги няма. Имало е поколение на нечестие, на идолопоклонство, на зло в земята и Асаф, милия, какво да пише? Какво да пише? Той като българин. Ние българите, ма да ви кажа, и руснаците повече от нас. Имаме една приятелка, която покрай да прича, прекрасен музикант Таня, тя е кларинетист, говори 9 езика. Изключителен човек, рускинен. И тя един ден си говорихме за музиката на България, на Русия. И тя каза,
Руснака не знае какво да прави с мажорните акорди. Така каза тя. Така ние можем само минорни акорди да свирим. Не знам как. Та и Асав той, Руснак сигурно по душа. Голяма трудност, голяма мъка. И той псалом започва леко неочаквано за Асав. Започва с думите, благ е наистина Господ към Израил, към чистите по сърце. И ти тъмън си кажеш, ах, светъл ден е имал. До този следващото изречение започва, но колкото за мене, нозете ми почти се подхлъзнаха. Е, това е. Дръпне мажор малко и след това, бум, в минора, долу. Обаче, знаете ли, този преход ние го правим. Това е много интересен преход. Ние самите го правим много често. Ние знаем с главата си истината. Истината е, че благ е Господ към Израил, към своя народ. Добър е, верен, милостив, щедър. Това всичкото събира думата благ. Знаем го. Обаче често като Асав, нозете ни тръгват да се подхлъзват. Въпреки, че го знаем. Е, това е разкошното на този псалом. Че разказва за почти подхлъзването на един Божий мъж. В което почти подхлъзване мнозина от нас се намират. В това число и аз, бях изобличен, четейки тихо, размишлявайки върху тях. Без малко, казва той, да се подхлъзнат стъпките ми. Без малко да падат. Без малко. Защото завидях на надменните. Като гледах благоденствието на нечестивите. Сега, очевидна е идеята, че Асав не смята себе си за нечестив. Очевидно е, че той смята себе си за един от тези, които служат на Бога. И затова говори за другите, за тях, за нечестивите, за надменните. Той не е там. Той не е един от тях. Но ги гледа и вижда всеки ден. И картината, която той описва на надменните и нечестивите, толкова много получи на картината, която всички ние ежедневно виждаме с очите си. Вижте, те нямат общите човешки трудности. Айде сега, сетете се за когото си пожелаете. Сетете се за филмите, които гледаме, за звездите музикалните, които слушаме. Сетете се за бизнес лидерите, които ни вдъхновяват в бизнеса ни. Сетете се за когото пожелаете, който ви е някакъв тип герой от този свят, от когото бихте чули нещо. Не е ли това картината, която ние често виждаме? Едни хора, които са нечестиви, крадат и лъжат, сетете се за българските управници. Унеправдават, заграбват, корумпирани са и са зли. Обаче нямат общите човешки трудности. Какви са общите човешки трудности? Ми не мислят как да свършат двата края. Когато се разболеят, не се чудят, ще намерят ли пари за лекарства. Не, не, тя ги такова с хеликоптер ги превозват до правителствена болница. Като им стане нещо, ги отиват в Германия при най-добрия лекар, в най-добрата клиника. Някои от тях си поръчват храна в ресторанти и на едно сядане изяждат толкова, колкото нашата църква, сигурно месечния бюджет на семейна храна. Те нямат общите човешки трудности. И Асав вижда това. По него време не е много различно. По него време не е много различно. Няма хеликоптери. И някакви такива технически подробности, но иначе е било същото. Нечестивите сякаш са успявали. Тялото им е, и сега тук е една малка разлика, културна. Тялото им, казва Асав, е тълсто. В наше време, ако си успял човек, трябва да не си, така като ти трябва да си мускулес. На нормалното тегло не е признак на успешност. Признак на успешност е да си супер фит. Това означава, че имаш знаменитост за треньор. Така най-известният треньор те тренира. Той да тренира и брат пит и някакви такива хора, нали? И
И това е, само това е разликата. А едно време тялото и ветрусто, това е било белег за богатство, защото те са нямали толкова да ядат, че да станат дебели. И това е причината да казва тялото и ветрусто. Всъщност тогава хората, които са били с наднормено тегло, са считани за преуспяващи. Нали, защото всъщност ти можеш да ядеш толкова, колкото си искаш, да станеш дебел. Затова, казва той, затова гордостта като веришка окажава шията им. Насилието обличат като дреха. Вижте, все едно говори за българската действителност. Все едно говори за... Не, сериозно. Все едно говори за хората, които ни управляват, хората, които са на някаква власт. Масово това виждаме ние. И знаете ли колко хора в света около нас, около мен, ми казват, само да се добера до някаква позиция. Само се добера до някаква позиция на власт. Тяхната единствена мечта е да се добрат в един момент до позиция на власт. Защо? Защото точно като Асав, виждате тия, които са в позиция на власт, си казват, искам да съм така, искам да съм добре, искам да ми е хубаво. Това е причината всички тия музикални формати по телевизията да успяват да са толкова успешни, защото те експлоатират същото това желание. Децата се състезават там и допускат да бъдат мачкани от някакви нечовеци. Само и само един от тях да стане като тия, които виждат по страниците на списанията, които виждат в интернет, които виждат по телевизията. И те са готови на всичко, с зъби и ногти за интриги, ще се смачкат по пътя само и само да станат като тях. И знаят, че може би един ще успее. Даже в България, в смисъл, извинявайте, ама ги помним точно една година. Да. Той то. Има двама, трима деца позадържаха от тия формати. Но въпреки това, всяка година, то в България пак истерията не е такава. На Запад е ад. И ти виждаш едни хора, които е буквално са като зомбирани, като долбоконници, които са там и за такива смисъл, те не са на себе си, те не са човешки същества, те просто толкова силно желаят да имат статута. Описам 73-ти псалом, те мечтаят да бъдат звезди, да летат с хеликоптер, да ми се покланят милиони. Значи нещо е витота сами. Това е причината. А всички ние, които не сме се добрали до финалите, ги гледаме по телевизора и се вълнуваме и така и го разправяме и купнеем и това изплъва света ни. И всичко това е заради това, защото статута, който тези хора имат, нечестивите, уния, които се присмиват и говорят нечестиво за насилие, уния, които говорят горделиво. Чуйте българските рапъри как говорят. Чуйте ги само, какво казват. Не знай, но защо един ден. Не знаете, понякога път цъкате в YouTube и той ви отглежда в тъмни места, мрачни. И попаднах в меката на българския съвременен хип-хоп. Аз тогава ходил там. Съзнателно, явно. Бог ме е пазил. Но попаднах и почна да рода. Те са такива гангстер раперчета от Обера. Повече не са от Обера, защото сега съм му казал, че е модерно да рапираш на меко. Не го разбрах, това му наистина рапират на меко. И цяло слушаш някой от Ямбол, града. Нали? Да ти рапира на меко. И то направо ти гледаш и ги виждаш. Те с последните си левчета са наели мерцедеса. Точно така. На който голите мадами въртят топарите. И той рапира, разбираш, на меко. И ти го гледаш и не можеш да повярваш на очите си. Обаче отдолу пише 1,5 милиона гледания. Милион и половина гледания. Аз като влязох там, понеже знам, че нали готини български банди, музиканти, смислени, стойностни от години, имат по 30, 40, 50, 100 хиляди. Знам и за Михайло Филева, за Графа, знам за Чалва звездите, дори че имат много милиони. Тези ги път, това ми е ясно, брат. Това ми е ясно. Обаче, когато влезеш вътре и си тинейджър и не знаеш, че това е купено с индийски фирми, които също само медичетата цъкат лайкове, това работа по цял ден, нали? Си казваш, ай, стига, бе! И става същото, което става в топ само. Ти го виждаш тоя прошлък. И си казваш, аз трябва да бъда такъв. Защото виж го, да му не цитес.
Има хора жени, които танцуват докато да рапират. Ще я кажа пеем, това обида за пеем. И в един момент си казваш, искам да съм като него. И оставете рап тук сега. Виждам тинейджерите как се кефат за рапа, всички стане малко има неадекватно. Седнете, онзи ден четох едно списание. Adweek, това е списание за рекламата индустрия. Аз почитам време, защото нали уж съм горе-долу в индустрията. И чета за някакъв мъж, малко по-голям от мен, може би към 40 годишен, който е създал компания, за която в момента се оценява 6,5 милиарда долара. Рекламна, иновирал, направил, не знам какво, и аз го гледам си много. Аз това го знам, това го мога, това такова на кота и почва съвсем несъзнателно. Цък, си грам, защо не мога аз така? И в един момент, буф, вече къде бяха в мислите си? Сказах, момент, на какво? Момент, спирачка. Всеки от нас си има музиканти, китаристи, токата, певци, някои друг. Такива, дето, те като засвират, като ги чуеш да говорят на бизнес конференция. Аз съм най-добре. Ти си някакъв, топката е най-добре. Значи някой си има топката, така го гледа, разбирате ли? Но като изключиме топката, всички става. Аре, басете. Аре, басете, го сложим и списък. Пуснем малко. Добре. Те вижте какво казват за тия хора. Те разимват устата си. Какво значи да разимеш устата си? Разима се паст, нали се сеща лъска паст? Е това, разимват устата си. Въпрос, който всички не сме си задавали, вярвам не веднъж. Всички продължаваме се задаваме. Какво това е? Който скъп се да спре, може да прави. Чуйте какво казва Сав в 13 стих. Наистина ли аз напразно съм очистил сърцето си? Наистина ли аз напразно съм очистил сърцето си и съм измил в невинност ръцете си? Наистина ли напразно това, че съм решил да не лъжа, да не кръда, да не нанасям вреда на никого? Че съм решил да поживея в невинност и в чистота пред Бога? Напразно ли това наистина? Защото те, злите, надменните, арогантните, ония, които са зинали до небето, умножават богатство и са благополучни и не се притесняват, не си борят стотинките. Лекуват се при най-добрите лекари, носят им със самолет храна от Италия или откъде си изберат, почиват всяко лято, къде си пожелаят, карат колите на моите мечти. Всички ги гледат тях, всички им се кланят, всички ги уважават. А аз съм изчистил сърцето си, измил съм ръцето си в невинност и съм измъчван цял ден и наказвам всяка сутрин. На мен ми е трудно. На мен ми е трудно. Също ми парите. Поставя съм в трудни и тесни житейски места. В ситуации, които не ми харесват. Ситуации, които активират страховете ми, притесненията ми, ежедневно се боря с съмненията си, ежедневно трудна и тежка борба с греховете, с изпитанията, с изкушенията, с света, с подигравките, с смачкането от всички. Или ни е мъчил някой, или ще ни мъчи някой. Имах се ученици още в гимназията, това са по-младите, които, само ви казвам, един от тях беше заключен веднъж една от стаите, не знаех на къде е ключа. Той извадил джоба си шперец и отвори. На 18 години караше мотор за 15 000 лева. И половината ми са ученици, казаха, ле, как искам такъв мотор. В смисъл, как искам... Те не искаха точно мотора. Те искаха начин на живот. Искаха на този човек пробивността, робността, искаха да са като него силни да бъдат. Успешни да бъдат.
Това е картината за успех, която света ни рисува. И много често ние като вярващи хора се изправим от това цялото и се чувстваме както неадекватни. Е, това е истината. Изправяме се и аз много често за себе си виждам моите връстници сега, които целият им фокус на живота им е да печелят пари и да изкарват пари. Това е те. Всъщност и примерно съм пред някакъв ден един приятел и викам, бе, 2 години работих като луд, 7 часа в седмицата, 16. Обаче не се виждаш живота. Много трудно. Е, това е. Всички трудно. Защото не си искрени да няма проблеми. Искрени си ние да сме благополучни към тях. Искрени си ние да сме така по-свестни малко. Или пък, ай, известността на някои хора не са като мен да искат известни да бъдат. Някои хора не искат. Искат просто си карат частни самолет спокойно. Една просто да ризи, малко с глупости. Не видим смисъл. Смисъл е такъв тип неща. На него хобито му в свободното му време тегира прогнозата за времето на Испанския бряг. Разбирате ли? Той живее на Испанския бряг в свободното си време. Влиза човек, има сайтове, свои камери, има 10 любими плажа. Разбирате ли? Той иска да извести за какво ме това толкова занимавка. Не, той иска да е на Испанския бряг. Да е достатъчно богат, не твърде, но достатъчно, че там да живее. И флотите само да летят от тук, натам това ти ги вижда, е такъв тип. Нали? И той просто става цял, примерно, ще се виждаме с него до вечера, мама е тук, се смея от зарка, ще се виждаме с него до вечера, 100% ще кажа на някой бряг, това е да се разкъпи. 100%, разбирате. И това не е лошо. Просто искаме си някакви неща, всеки си иска. Обаче, като си очистиш сърцето, като си измиеш ръцете в невинност, като решиш да си честен, е ли бахто не става? Особено в България. Или трябва да се посветиш изцяло на това да му рубуваш години, за да на толкова му рубуваш по години накрая, ще обреш нали, на път за острова, врач. От инфаркта. От инфаркта. Не, смисъл така е. Как? Много е трудно. Затова и съм опец казвам. Много е трудно. Не разбирам, не знам как. И тук е 17 хиляди. Виждаш ли се много мъчно, докато влязох в Божието светилище. Влязох на Божията светлича. Ето го ключа от палатката. Ето го отговора на въпроса. Влизаме в Божието светлище. И като влезем в Божието светлище, изведнъж тази мъгла, че това да ви кажа, бъде тази мъгла. Една мъгла, която темна е мъгла, паднала на нашите мове. И света, той е така е дизайнът, така е програмиран, че тази мъгла да е прави пъстра. Да ни оплита в едни желания, едни неясни неща, така че вечно се чувстваме неудовлетворени, та вечно да преследваме нещо друго, което не сме постигнали още. И тая мъгла така е панала върху нас по някога, така ни обзела, че единственото място, където тя не може да проникне, е в Божието присъствие. В неговото светилище, там като влезем, изведнъж мъглата става назад. И изведнъж сякаш почваме да виждаме ясното. Влязох в Божието светилище и започнах да размишлявам за сетнината им. Сетнина означава това, което ще стане сетне, после. На мен започнах да размишлявам за края им. И знаете ли, това е ключа. Ние всички виждаме силните, могъщите, богатите в днешния ден. Виждаме ги в пика на тяхното величие, богатство, слава. Виждаме ги днес и си казваме, ооо, искаме да сме при тях днес. Обаче истината е, че само ако можем да върнем поглед към тяхното утре, никога не бихме пожелали тяхното днес. И това е, което Асаф разбира, това е, което Асаф разбира Божието присъствие, че тяхното утре... Тук е страшната дума. Ти, Боже, наистина си ги поставил на хлъзгави. Хвърлил си ги в разорение. О, аз сега такъв, чакай малко се, Господи, момент. Как така Бог ги е поставил на хвъзгави места? Не са ли те себе си поставили на хвъзгави места? Сами, като правиш грязна ли сам? Как така Бог, добрия Бог, верния Бог,
справедливия Бог, как Той ги поставя на хъмзави места. Моля ви да се досетите за един стих. Бог на горделивите се противи. И вижте в думите да се противиш на някого, какво означава? Това не е да го оставиш на мира, да нямаш отношение към него. Не е да му обърнеш гръб, да му се цупиш. Бог се противи. Господ се превръща в противник на горделивите. Противник е някой, който воюва също. Да. И той ги взима и ги поставя на места. Но се хвърля места. Хвърля ги в разорение. Интересно, защото пред мен говорят с тяхното богатство, което се обожава. А тук се кажа, който ги хвърля в разорение. Как изведнъж стигат за пустение? Знаете ли колко трябва да има шум? Една свърдоза. И няма. Изведнъж съвършено, чувствително съвършено се довършват от ужаса. Знаете ли, ние освен, че виждаме тяхното днес, ние виждаме техния медиен образ, виждаме това, което е излъскано, ви чуваме думите на техния пиар човек. Не ги виждаме, когато се седи вкъщи. Не ги виждаме, когато си лягат. Не виждаме мощни сън. Не ги виждаме, когато стават. Господ ги е взел и ги е поставил той самия на хъзгава места, за да стигнат до разорение, за да се довършат от ужаси. И това не е защото Бог ги мрази. Но първо те са раздинали устата си до небето. Каза ли си си този Бог? Откъде знае? Откъде знае Бог? А той има такива хора против. Но техният единствен шанс, нека да ви кажа, ако има някакъв малък шанс, тия хора, някакъв, да се спасят. То е единствено и само минавайки през долината на ключа. Единствено и само стигайки до дълбините на разорението и отчаянието. Защото гордостта е толкова висока, че трябва от основи да бъде сринута. И много често, много от тях завършват не на колене, а на пода паница. Или скрушно главата в някакъв ход. И в скъпия си автомобил, с страхотно опискан в мозъка. И това е край. Това е край. И край. Край. И колкото по-богати и могъщи стават, толкова повече параноята и страховете им и битките им стават по-брутални. И те не намират мир и не могат да го намерят. И се опитват да го компенсират с още сила, с още арогантност, с още надменност и никога няма да успеят, защото Господ е на противник. И ги поставя на хъзгави места. И когато всяка следваща крачка те води още по-надолу, и още по-надолу, и още по-надолу, докато не се довършиш в разгорението си. И това е много страшно. Бог ти е противник. Както се презира събудение, когато се събуди някой, така и ти Господи, когато се събудиш, ще презреш това си. Това ще е страшно. Господ, който презира образ, няма. Но тогава, казва Сав, моето сърце кипеше. Това хубава тавка, която описва толкова често стоянно и описва това. Това тревожно безпокойство. Вътрешността ми се тързаеше, казва. Толкова бях обезумял и не разбирах. Бях като скот пред теб. Скот е такова животно, което трябва да водиш да го дърпаш, но не разбирам. Навере, мюр, катър, такъв тип, чисти опитни. И знаете ли, това влезе в Божието присъствие се случва две неща, не едно. Първото, което се случва, че Господ ми отговаря на въпроса по много ясен начин. Второто, което се случва, че Господ адресира нашето собствено сърце. И мотивите да задавам един и друг въпрос. И ни разкрива не само отговора, разкрива и нашето собствено състояние, в което сме били, когато сме задавали този въпрос. Обезумели, като скотове. Потънали в мъгла. Желаеш да бъдем като уния, чиято светлина е съвършен ужас.
Това ме много безобличи. Много ме шумороса. Защото, знаете, пропуснах нарочно една част, на която мога да се върна. Десета стих пише така. Затова се отбиват при тях людите, при нечестивите, и пият с пълна чаша. Людите не му е сбавано. Божите люди се отбиват при нечестивите и пият с пълна чаша. Приятели, когато една чаша е пълна, какво значи това? Че нищо друго не може да има в нея, защото тя е пълна. И когато изпиеш пълна чаша, това е метафора за това, че в тебе нищо друго не може да има, защото си изпълняш целия. И аз съзнах, че много от нас, и аз в това число, включвам себе си тук на първо място, гледаме към нечестивите. Независимо дали са нашите поп идоли, както сега модерно да се казва. Поп, хип-хоп, рап, реге, там, които са ви. Независимо дали го приемем да сме като тях. Независимо дали са бизнес хората, на които се... Не, ние просто се възхищаваме. Тайничко желаем да сме като тях. Четем книгите им, 10-те урока, за да можем с тия 10 урока да станем като тях. Що не че ги четем тия книги? Пием с пълна чаша. Пример е. Пием с пълна чаша, копнейки да имаме живота им. И в нас не остава място за нищо друго. Това Божието слово ми рече да си като скот. Да не разбираш нищо. Да си образумял. Да имаш Бог. А да копнееш за живота на уния, чийто образ Бог презира, когато се събира. Огромно несъответствие. Огромно. Истината е, че това е една от най-големите битки за нас като християни в света, което живе. Особено за младите хора това е огромно битка. Защото истината е, че нещата, които те виждат, са изцяло програмирани, за да ги карат да желаят да бъдат такива. И да ги карат да се чувстват на удовлетворение в мисъл. И това е зло. Истинско чисто зло. Не зная, вие имате ли си героите. Трябва да пробва не е също героите. Героите са ни нужни, за да ни проведат. Някакъв от техните истории, пример, изваждат от атаката. Някакъв от тяхната книга с 10 стъпки ни помага да вкараме след някакви неща, да подобрим някакви неща. И мотивите на сърцето ми се кажа. Защо? До къде искаме да стигнем с това? Обаче казва Асав, аз винаги съм с теб. Боже, ти ме хвана с дясната ми ръка. Със съвета си ще го водиш. И след това ще гледаш слава. Вижте, тяхното днес е вау. Тяхното утре е ужас. Нашето днес е битка. Но нашето утре е слава. И в този смисъл размишлявайки за средината ми, за нашата средина. Ние имаме една надежда за една слава, която не може да се стремиш нищо друго. И която надежда за слава пропускаме, ако пием с пълна чаша. Питието на нечестивите и надеждата за слава. Но не само това, а в пътя си към славата Господ държи дясната ни ръка и ни води със съвета си, за да можем да се доберем до тази слава. Това е нашия път. И да, ще има битки, ще има трудности, обаче истината е, че те няма да се сравнят ето на толкова с битките и трудностите на нечестивите, по една причина тя, защото Господ е с нас. А с тях не е. На тях той се противи, а на нас дава благодат. Срещу тях воюва,
А за нас казва, че е откъм нас. И че нищо не може да дадем любовта. Никога не пийте от неговата чаша на нечестивите. Защото не може човек да е приятел на света и да не е враг на Бога. Тия думи не означават да не обичаме хората в света. Те означават да не обичаме това, което света обича. За което говори това Псалом. За да се превърне в Божия любов. Това е много сериозно. Това е буквално адски сериозно. Защото от вашето решение ще зависи вечността, къде ще бъде прекарана. И не само вечността, къде ще бъде прекарана. Как ще мине живота на земята? Дали ще мине, довършвайки се от ужаси, стигайки до озорение, или ще мине, воден от Божия Дух, изпълнен с неговата надежда и светлина. И затова псалмиста вече говори за страданията си следващия стих и казва: чезне твърдата ми в сърцето ми. Чезнат. Битките продължават, трудностите ще валят, няма да се отървем на тях. Понякога ще сме в състояние, в което наистина и плътта ни, и сърцето ни сякаш ще изчезват. Ще ни е много трудно. Дали защото ще ни се подбирават в училище, защото християни, дали защото в работа, дали защото няма да е на работа, дали защото ще сме болни и някой близък ще е болен, дали защото депресията ни ще е толкова силна, че няма да може да се справим с нея, не зная. Но ще има моменти, в които и сърцето ми и плътта ми ще чезнат. Но Бог е силен на сърцето ми и вече не е идеал. Вижте, нямаме нищо друго, освен Бога. Той е вече ми е идеал. Дявол означава това, което получаваме, когато се подели наследството. И това, което се пада на нас, което никога няма да премине, никога няма да свърши, никога няма да се изчерпа, е самия Бог, който ние получаваме в наследство. Той е вечният идеал. Той е вечният идеал. Него получаваме. И всичко друго избедняваме. Защото ето, който се отдалечава от тебе шокиран, ти изтребваш всички, които те оставят като глупници. Ти изтребваш всички, които те оставят като глупници. Ами чуйте те думи. Те не са шега. Те не са думи, които е така може да пусне. Бог изтребва всички, които го оставят. И това е много страшно. Знаете ли, много пъти ние третираме Бога и хората, които не вярват в Бога, ги третираме малко молително. Моля ти се, само съкрън, ма така ще го обгрижим с памуче, с такова да повярва само, ама няма проблем така, нали, смисъл, само е ланца, ма такова едно много нежно и внимателно, да не го нещо счупим човека, като му проповядваме. Ма така, пък, ако може 10 години да първо се опознаем, да после да му проповядваме, достатъчно пили да изпиваме заедно, да има доверие. Нали? Бог изтрепва всички, които поставят. И това е част от нашето проповядване. Това е част от нашето слово. Божието слово. Бог изтрепва всички, които поставят. И в това число сме ние, които пият с пълна чаша. От нечестието. Които поклеят за нечестието. Вместо за Бога. А не речат себе си Божи люди. От това ме хвана страх. Но за мен, казвам се мисля, е добре да се приближа до Бога. Тебе, Господи, направи своето прибежище. Място, където прибягвам, когато стане трудно, когато стане тъмно, когато сърцето ми, плътта ми почва да изчезва. Място, където бягам и се скривам, за да възгласявам всички. Псалома започва с това, че Бог Господ е благ към Израил, към чистосърдечните. Минава през съмненията на псалмиста. Напразва ли той от чистосърдечните? Напразва ли от чисто сърцето си? И завършва с целта на неговия живот. Да възгласявам Господи всичките твои дела. Тя пълна трансформация, която виждаме в него, минавайки през Божието присъствие, неговото светилище.
се моля да настъпи дясното в сърцата на всеки един от нас. Да оставим съмненията си в нещите, това да бъдем като някой друг, особено много нечестив. Да направим Бога своя прибежище, да спим в него. Да стоим там, за да можем да възрастяваме делата му на всички около нас и да ги обръщаме от мъдината в светлината. Да не би Господ да ги изтрели. Да не би да се довършат ужасите. Това сме ние, приятели. Ще се разпознали тази сутрин в тия думи. Моля ви, върнете се към Господа сега, върнете. Върнете се към Него, научете всичко, което е вътре във вас. Сигурно има много от вас, и аз в това число, които се ядосват на нечестото. И това е правилно, това е добро. Но крачката от там към завистта, и към това да кажем, а защо ние към самосъжалението е много малка? Ако сте в това, моля ви, млади хора, тинейджери, пети ред в залата, много ви харесвам. Yes. Просто във възраст, в която ще трябва да решите на кого искате да слушате и на кого искате да приличате. Гледам и гледам, да. Гледам и гледам се всички. Аз да правя. Света около вас ще ви говори, че трябва сте като, не знам, всякакви са ви големите звезди. Като тях, разказват адски много пари и сте много известни. Това е пълна лъжа. Сега е времето да се обърнете към Бога с цялото си сърце, да последвате, започнете да слушате, все едно няма нещо друго на света за вас. Просто все едно няма нещо друго на света за вас. Защото иначе ще се обърнете на 40 секте и ще сте стървали най-яко години, които сте може да слушате на Господа. Факт.